Я вижте блиц интервюто, което лично съм заснел и тогава ще ме обвинявате. Всички ви познават, а какво не знаят? Някой път не знаят кого виждат точно. Ами много неща. Правите ли сутрешна гимнастика? Не. Доскоро правих, вече не, само душ. Кой ви насочи към спорта? Баща ми. Винаги съм спортувала, не знам кой. Какво има от другата страна на медала? Къртовски труд, Много труд. обаче осмислен труд, който носи радост. И много емоции. Какво се вижда от върха? Когато достигна върха, ще мога да кажа. Това никога не съм се замисляла. Кой е по-лесният път? Отгоре надолу или отдолу нагоре? Определено отгоре надолу. Със сигурност по-бързи е отгоре надолу. Най-тежката загуба? На близък човек. На загубата на доверие. А най-голямата победа? Да победиш себе си. Над самия себе си. Гимнастиката. Философия, изкуство или спорт? За мен е всичко взето заедно. Философия и изкуство с много спорт. Най-ефективната диета? Това. А вие пазите ли? Не. От време на време. Къде е златното поколение? Навсякъде по света. Не е лошо. Поне там се чуват се добри думи за България, там където са моите момичета. Има ли обективно съдийство? Не. Много рядко. Защо съдиите не ни харесват? Кой е казал, че не ни харесва? В последните години спорта се комерциализира. Сега всеки смята, че има ли пари, има ли власт, може да има всичко. Това не подмина спорта. Колко време прекарвате в залата? 10 часа. Целият си живот. Това ли е вашата мисия? Това е моята работа, да. Да. Какво ви мотивира всеки ден? Като се представя какво ме чака на състезание. Ами аз по-скоро трябва да кажа какво ще ме мотивира да не отида в залата. Ако не отида в залата, значи съм болна. Кои травми са повече, физическите или психическите? Травми, колкото по-високо отива в спорта един състезател, толкова по-силно е подложен на травми. Може би физическите. Разбира се, има и психически травми. Те са свързани точно с липсата на морал при определянето на състезатели за национални отбори или при съдийското ощетяване. Кога предпочитате да останете в сянка? В повечето случаи. Ако работата ми не ме задължава, бих искала да остана в анонимност. Мръсна работа ли е политиката? Отвратително. Не знам, но сигурно. Харесвате ли България днес? Не харесвам това, което става в България. А България като територия за мен е най-хубавото място на света. Винаги съм харесвала България. С какво отказвате да се борите? С човешката глупост. С недостоен противник. Каква е нашата Орисия? Де да можех с една дума да го кажа. Безумно талантлив народ, народ, който се самоунищожава. 3 имена на достойни българи от съвремието. Само 3. Константин Павлов. И още много други достойни българи, но за мен той стои на определено място. Какъв мъж стои до една известна жена? Истински мъж. Имаш ли достижение в работата си, нямаш семейство. Какво ви донесе името? Много път. Ако не беше това име, нямаше да мога да намирам възможности да върша всичко това и това за мен би било убийствено. Труд или талант? И двете, но повече труд. Шанс или късмет? То шанс и късмет е все едно и също. Все пак трябва да имаш шанс, за да си изпробваш късмет. Кое е по-лесно? Да си треньор или състезател? Да си състезател. Когато станах вече треньор, разбрах, че е по-лесно да си състезател. Кое е по-важно? Участието или победата? Стремежа към победата. Участието заради самото участие е безсмислено. Победата, разбира се. Кога ще има художествена гимнастика за мъже у нас? Тогава, когато има подготвени специалисти за това. Между другото, има много желаещи. Да, наистина. Не това, което аз съм виждала в Япония, е наистина изключително труден спорт. С много акробатика, с много умение да се жонглира с различни предмети, с много мъжко излъчване. Кои амбиции са болни? Неосъществимите, предполагам. Да искаш на всяка цена да постигнеш нещо, да определиш като свой девиз целта оправдава средствата. Ето това вече са много болни амбиции. Кой уред изпускахте най-често? Любимия бухалки. Няма нещо да не съм изпуснала. А какво пропуснахте в живота? Смятам, че нищо не съм пропуснала. В действителност, ако човек работи така, както аз смятам, че трябва да се работи, неминуемо той ще пропусне много неща. Най-омразната ви домакинска работа? Няма такава. Не е всичко, което е свързано с домакинството. Поне на тая възраст ми е омразно, но имаше време, когато плетях, шиех, готвех. Въртите ли обръче? Да. Не, късно ми. А умеете ли да въртите баница?
О, там съм много добра. Това не успях да науча. Мила Родино, ти си Земен рай. Ти си всичко. земя като една. Човешка длан. Това няма никакво значение колко е голяма земята. Важно е къде е твоето място на нея. Всяко поколение си има своите герои, Танев. Спомням си как стояхме пред телевизорите и стискахме палци. Помниш ли го това? Ех, всеки път се басирах с Митко долния етаж, че Илияна Райва няма да изпусне бухалката и всеки път печелех. Колко питията съм изпил на чужда сметка, ако знаеш. По всички това, онова. Знаеш ли аз какво правих, когато Янко Русев хващаше щангата? Гасях телевизора от напрежение и той винаги успяваше. Да. Да. Днешното поколение обаче не се рада на някакви други неща. Ако питаш някой ученик, кой е Гойко Митич, ще ти каже, че е член на Хиподил. Сериозно? Да. Ама ти знаеш, че ако питаш някой кой е Дундуков, може да отговорят, че първото му име е Булевард. Ма я го питай кой е Васил Траянов Боянов от Костинброд и гледай какво става, гледай! Какво става? Гледай какво става. Пази се! Това става.